Здравейте, приятели, аз съм Алек и днес ще ви кажем едно съобщение. Ето го Мони, ето го Ванко, ето ми мене. И сега трябва да ви предам, че днеска какво бе? Днеска каква дата е? 13 май. Не е 13. Моли виж. Днеска сме 15. Да, верно, днеска е 15, ние на 17 заминаваме на море. И от морето ще пуснем разни кадри. И това беше съобщението. Просто ви казвам, че на морето ще пуснем там. Лично аз ще пусна, ние тримата ще ходим на море. И оттам ще пусна. Чакай, падат изрънчето. Оттам ще пуснем кадри. Надявам се и тримата. Не? И очаквайте пускане след малко. Ето го Ванко с новото ме колело. Кросиро. Здравейте отново. Ето, включваме се. И това беше всичко от мен. Абонирайте се. Служете лайк. И ще се видим на морето.